Аз съм Рамон от дебрите на България. Поздрави за Beatbox TV, Ню Йорк, Бруклин. It's time for something special, yeah. Check it out. Shout out to Adam from Beatbox TV, Brooklyn, New York. Yeah. Здравейте, това е бардуче. Така се нарича този традиционален български инструмент, който е изобретен преди доста дълго време вече. Целта му е да имитира звуци на птици, като например така. Доста е удобно за битбоксери, тъй като е пълен с вода и човек може да отпие една глътка в случай, че му пресъхне устата по време на изпълнение. И такива битбоксинг.